И здравейте хора, добре дошли в моя канал. Аз съм Ники и днес ще продължим поредицата Уча се да играя Clash Royale. И да видим. Ако ви харесват подобни видеа, абонирайте се за канала с камбанката. И ще издам нещо леко. Значи това видео ще е в петък, а в понеделник видеото ще се постарая да е възможно най-интересно. И ще е по-различно от това на Clash. Но друго не казвам. Но ако може да играем Clash Royale, ако ни зареди. Днеска, ако може. Ще да стриям. Май скоро Clash Royale няма да зареди. Айде. Зареди. Ще ти дам петля. Не, няма ти ги дам. Аре да почне, ако може този Clash Royale. Значи няма да стане така. Така. Чай да мала играта малко е така. Хем да чувате, хем мен да чувате. Както виждате, имам огромен анбоксинг за накрая на това видео. Или взимам. Чай да си го апгрейдна това. Да си ги апгрейдна също. Огън. И дай, тук имаме едно честче. Так. Тук трябва да има две. Да. Точно така. Тук има леки блока, не съм го събрал. Но ще играем на ето този мод, който изчезва след 4 дена. И оттам ми се взема леки блока. И ще има анбоксинг. Бейбито. Фриз. Да знаете от мен, взимайте винаги фриза. Най-досадната карта в играта е това. Аз май направих грешка с този гоблин. Трябваше да взема балона, защото е по-мощен. Аз играя също китаец. Паднахме. Не. Това не е явно копъл на китайски. Добре, бум, един монк. Разбира се. Не, моля те. Не тръгвай натам. Така. Това не готово. Не, какво натиснах? Без да искам да натиснах това. Само би и принцеса. Браво, това. Да, ти може вече да не атакуваш. Тия пичове. Ана ме страх от този призрак, Ай. Бейби, зареди, бейби, моля те. Драгънче, бейби, драгънче. Ти любимо, бейби, драгънче. Пич, не бей. Разкарми. Бъркаш давето. Так. И ще удари два пъти. Гледай, мълчи, може да ударят количката, ако не беше той. Няма значение. Все пак и той ще приключи. Това. Как го дръпнах. Аре сега моля те, никой да не спуска и нищо.
Добре, това му искам да видя как се придърпва. Моля те, зап. Фризвам. И пускам Бейби Драгън. И тия пички. Така кажа пичове, ама те са жени. Добре, атаката свърши. Приятелю, беше елексира, количката ти ще замине. Аз не го излагах. Казах, че не го лъжа. Няма какво да ме пусна това. Пускаме и това. Моля те, умри ти. Аре, супер стана. Добре. Победа! Количката ми е на 374. Много бих и победих. Видим. Добре, взехме първия левел това. Така. Да видим. Тук избирам Айс. Как избирам? Валкирия. О, при него е Лучо. Голем. Не, при него е Фриза. Не вземам Poison. Ай, спиритчето маничко хубаво. Така, и за накрая ще взема теб. Не знам защо. Усетих се една много добра атака. Защо го правиш сега това? Аз казах, това няма никакъв смисъл да беше. Значи новата карта пише. Ами ако ти пусна сега един голем, се чудиш откъде ти е дошъл. Така. Пускаме и това от тази страна, за да можем да го направя атака от двете страни. И сега гледайте. Бум. Това го удари. Запис. И така. Моля тебе, не бе. Ай, Шизерче. Еми добре, да аз му да бих малко повече от демидж. Emotional damage. Не деве, пич. Не деве, Валкирия това. Изпържих го. Аре, удари един път, бе. Ще удариш ти. Ти си сака така, че удари. А, не. Умри. Умри. Не. Не. А, така. Зацепиш това. Аре, спириче, браво, бе. Обичам те, спириче. Здравит. Стига с тоя уич, бе, пич. Бе, брат. Не. Той има много неща да бият по въздуха, аз нямам. Май, това ще събера скелетчетата и ще го убия. Нали така? Точно така. О, който моля те. Как не ги убитва? Не, това е скандално. Не, количката ми. Ами ако ти пусна това, това беше атаката, която се сетих в началото. Какво ще пуснеш? Ами ако пусна е Poison. Какво ще пуснеш, ако пусна Ice Wizard? Ай, как ми го дръпнах по-дългадно назад. Много гадно. Но, колата му е моя. Пускаме голем от другата страна. О, не. Моля те. Моля се на всички богове. Да не умра, бе. Давай.
Добре, победих. Втора игра подред победа. Не мога да повярвам. Леле. Сега гледай нито една победа. Отключих това на валкирията. Да вземем малко точки за теб. Как бе, аз направих втора победа. Тъп. Имам 3 честа. Мале. Ще взема и леки бука. Нема да се разберем така. Тебе. Печката. Гоблин. Фриз. Ти. Ти. И гледайте сега хората, какво съм след. Сам съм. Бум. Обаче сега това с какво да го спра. Не, аз имам глоблини. Гоблини исках да кажа. Гледайте, и куличката му заминава. Опит. Цак. Браво. Не дей, бе. Бум. Не, това не беше добра идея. Моля те, фриз. Умри. Умри, бе. Добре, умре. Това ми стъжни живота. Честно ми казвам. Не, учи го. Не ги учи. Честно, моля те, екзекюшенер. Моля те, по-бързо се спавай. Нямам елексир, пич. Нямам елексир, брат. No. Много лошо. Сега да видим. Фризът. Аре, фризвам го. Цепи. Айде, щупих му колата, другата му кола е на малко. Пускам тенджерата. Лошо. Още по-лошо. Това ми хареса. Но това не ми харесва. Тази пека как се е запътила към моята кола. Кръвожадно. Моля те, фризни ги двамата. Взех му колата ли? Аз не разбрах. Ще пусна един балон за кеф. Ма ти пусна това, за да не ми е кеф. Не дей така, приятел. Аз мислех, че бяхме приятели. Само си мислех така. Вижте горе, какво става? Балона свърши неговата си работа. Няма да ме вземеш. Како? Ще ти пусна един такъв да варят. Айде, бе, победа. Е. Взех и леки блока. Чакай, тук. Тия неща ги видим. Че са сега валкирия нещо. Бала. Какво е това? Какво се случва? Така. И дойде време за unboxing.
Точно така. Ще започнем от малките чешчета. Бум, бум, бум. Така. Барбериан. Гоблин в клетка. Добре, сега ще отворим този златния чест. Въглените. Мини скелетчетата. Тия деца стрелят с лилавите коси. Тия деца съживяват от мъртвите. Нищо е интересно. Но тук има още 3 честа. Нали са 3, да няма още нагоре. Отваряме да видим. Гоблини, гоблин в клетка, барбериан, ядосан барбериан, валкирия и нищо. Не, валкирията е доста добре, защото ми е в дека. Бум, да видим. Стига с тия въглени. Стига с тия барбериани. Стига с тия неща, дет ги няма в дека си. Опа, така. Знаеш какво, отварям без да гледам. И какво са падна, аз не видях. Вие видяхте, ама аз не. Да видим, време за Lucky Block. Бум, бум, бум. Не е нищо. Кой знае какво е явно. 500 голд. Нека да не ми трябва. Бум, идваме тук, отваряме този чест. 10 джема, добре, върнах се в стотака. Така, гоблини. Само тия гоблини. Айде нещо апгрейдна, да апгрейдна, нищо не апгрейдна. Я видим тук, нищо. Но, изчакайте да апгрейднем, може да... Не, няма как. Бум. Няма да има друг чест. Хора, това беше от мен. Не забравяйте да се абонирате, да лайкнете. И не забравяйте да гледате миналите клипове. Бай-бай!